Пишат за фит, викам какво ти стана пак. Малка аудитория е като фейм или брат. Заминах да работя да изкарам някакъв кеш и се върнах от сезонка с по-малко мале леш. Даже из кола ходя пак пеша брат. Не ме гледай очудено и не ме питай как. Свали 10 кила за 3 месеца и виж разбери, няма да ти кажа ако ме питаш пак. Савера се видях преди да отиде в чужбина кредит да изплаща. Как да не го мисля. От бурята едва с не умрях, но се върнах пак на пейки да запостя. Беше ми като мисия. Видях града наново, обикалях с колелото и ми хареса, но не скачах заключения кът на Бого. И като застоях се брат ме попита как си, дали ми омръзнало, отвърнах много. За какво работя с мене ли си правите тъшак? Натисках да изкарам за пореден път батак. Труда кърси човека, ама те ми казаха в огледалото не ми хареса тая гледка чак. За ядене ни даваха развалена храна. Едни момчета мои даже ги изгониха, защото коз държаха себе си, де да го скодират са и те ни влязоха без да ни алармират. Тук се чувствам като жирая, като го хвърлиха в реката, много грозна ситуация. Чуждестранните туристи без причина търсеха си конфронтация. Като кани в 2009 с Хенесито, това е пълна изолкация. Кът не можеш да ги върнеш, аз ко мога да направя. Не търси от мене никаква компенсация, бълък. Прекът бари, ала не са бягай от тук. Кът Юда де целува ръка на Исус, мен не ма докосва, защото от теб ма е гнус. Като черпиш някой ни не го очаквай в замяна. С натякване и жалване от някак си не става. Пари взема от всички, вика после ги оправям. Моите ми изчезнаха и знам кой ги открадна. Върни ми парите, бе. Пишат за фит, викам какво ти стана пак. Малка аудитория е като фейм или брат. Заминах да работя да изкарам някакъв кеш и се върнах от сезонка с по-малко мале леш. Даже из кола ходя пак пеша брат. Не ме гледай очудено и не ме питай как. Свали 10 кила за 3 месеца и виж разбери, няма да ти кажа ако ме питаш пак.